И здравейте, хора! Аз съм Криско 98 и днес познайте на какво играем. Днес играеме на Miners Heaven. И не знам защо го казах с произношение. В смисъл, кой го казах с произношение? Искам да снимам, като просто играта е доста яка. И най-вече искам да снимам, защото ми се паднаха два регулар бокса. Имам по-точно. Те паднаха от къде. Да! Не, доги! Искам догито! Не, защо? Another tree. Това е гадно. Нищо, има още една. Хора, дано да е някакво яко. Полъса, нека да е някакво яко. И якото... Добре, тук вече има само яки неща. Просто, ако ми се падне нещо тъпо... Да. Добре, не знам какво прави. Все пак ще се опитам да разбера какво прави и подобно глупости. Добре, сега това нещо е. Това е конвертор. Това ли беше конвертор? Да, колко е яко! Просто вижте го колко е яко. Има ли по-яко нещо тук? Не, може ли? Не, това е част от... Окей, ако се чуете, защо е това нещо? Просто много ме кефи. Това ми се падна от миналия регулар бокс. Плюс ето този кораб също ми се падна от миналия регулар бокс. И когато го сложих да ми събира пари, е това нещо събира пари, той изписваше само едно нещо. Хикс. Само хиксове. Хиксове, единствено хиксове. Никакви пари не ми даде тая глупост, затова го сложих така за кеф да ми е красиво нещо. Да ми е красиво, бе. То не може ли? Мисля пред вас да купя едно нещо. Едно нещо, което аз много искам да купя това нещо. Добре. И поставянето му също ще бъде пред вас. Уважаеми дами и господа. О, ес! Днеска ми е ден. Просто днеска ми е ден. И сега да видим какво ще направи тая глупост. Добре. Пълъса да прави нещо яко. Пълъса да направиш нещо яко. И това нещо ще направи 691 парички. На едно такова имам 691 парички. Тучки, да. Game Pass? Не. Free Offerts? Да, искам всичко фри е мое. Плюс Inferno Box. Добре. Get 60 кристал. Inferno Box menu. After your account on Discord. Как? What? Моля? Дори не знам какво е това. Много е яка играта. Аз щях да кажа свалете си я. Играйте я Miners Heaven. Между другото има шапка. На 22 или 21 март. Ако играеш тая игра нещо, ако си я играл, не прочетох много. Просто видях шапката и видях само 21 март. И прочетох някакви други две изречения. 21 или 22, което и да беше. И мисля, че ще я даде. Ще даде една нова... Не, аз дори не съм уточнил коя шапка. Така, шапката е много готина. Играйте играта, за да получите шапката. Даже имаш в нея. И мислех, че... И
Нека да тръгнем на лов за коти. Тръгнем на лов за коти. Чакай, какво виждам там? Какво изобщо е това нещо? What's this, бе? Вижте хора, вижте го колко ли му дава. На едно сигурно му дава, не знам, 1000, те изглеждат все едно. Бокс, даже две, видях още една наляво. О, I love you. Така наляво. Тук. Судочето. Окей. През нощта се падат яките кутии, между другото да кажа. И обикновено вечер аз излизам да си търся кутии. Именно ми се падна едната ми беше от кутия през нощта, която беше, не знам, аз я наричам Legendary, понеже е лилава. А всичко лилаво е Legendary. Лилава! Така както и да е, да, лилаво. Лилаво forever. Животът е хубав. При си нещо за ядене искаш ли? Прекрасен. Ужас. И здравейте отново, хора. Докато... Извинете ме, докато бях скипнал, намерих кутии. Доста. Както виждате, сега пак имам две. Една open. Добре, това е яко. Поне мисля, че е яко. Не съм сигурен дали е яко, но мисля, че е яко. Това искам. Не. Не, задмина го. Така. Не, защо? Аре, за малко, бе. За малко. Защо е? Значи, нещо се казва Ruby Mine. Значи, рубинена мина. Не, пич, моя е кутията. Няма пък. Точно пред тебе ще я взема. It's mine, bitch. It's mine. Даже две! Животът ми е прекрасен. Даже три хора. Това е да си пич. Окей, хора, мисля това да е за клипа. Извинете, че беше толкова малък, но все пак някакво да снимам и ще стане тъп клипа, ако е така само си обикалям, търсейки някакви неща, търсейки кутии. И бай!